Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. 1800 са новите случаи на заразени с коронавирус у нас. Това прави 14% от направените 13026 теста. 45 души са починали, излекуваните са 471. 349 души са в интензивни отделения, хоспитализираните са 4037. COVID-епидемията у нас отново се разраства. Нови 5 области влязоха в червената зона. Това са Стара Загора, Габрово, Ловеч, Силистра и Варна. Така, в момента 2/3 от България вече са в червената зона, а в 9 области заболеваемостта надхвърля критичния праг от 200 заразени на 100 000 души. Само 2 области остават в жълтата зона. Това са Видин и Търговище. През изминалото денонощие са поставени 17163 дози ваксини. Така общият брой на вакцинираните у нас вече е 148226 души. От тях 29677 са получили втората доза. Със заповед на здравния министър, броят на вакцинационните пунктове в страната се увеличава на 352 от 318. Адресите на пунктовете за ваксини по градове са публикувани на страницата на Здравното министерство. В Румъния хиляди хора се вакцинираха срещу COVID-19 през уикенда заради грешка в платформа за онлайн записвания за ваксина. Пред кабинетите се извиха дълги опашки. Причината е, че заради промени в нормите за вакцинация с втора доза, всички, които трябва да я получат, са извикани по едно и също време. Близо 30 000 души са били вакцинирани срещу коронавируса в Румъния през почивните дни. 19 522 са избрали препарата на Pfizer, като за повечето от тях това е била първа доза. 115 румънци са предпочели Moderna, а 8307 ваксината на AstraZeneca. Затруднени обаче предизвика онлайн платформа за записване на час за вакциниране. Заради грешка в системата десетки хора чакаха на опашка 2 часа, защото се оказали записани в един и същи час и ден. Дойдоха на време. Наистина не знам защо трябваше да чакаме толкова дълго. Дойдох преди час и половина. Надявам се ваксината да има ефект. В неделя са получени сигнали за 200 обикновени или незначителни ефекта вследствие на ваксината. По-задълбочено се проверяват 15 реакции, включително една по-остра. От началото на кампанията повече от 800 000 души в Румъния са били ваксинирани. Част от ограниченията в Нидерландия ще бъдат смекчени постепенно. Това обяви премиерът в оставка Марк Рюте. До 15 март обаче се запазва вечерния час. Частично отварят гимназиите. Професиите, които изискват физически контакт, като фризьорите, ще могат да работят. Магазините също отварят при някои условия. Отборните спортове на открито ще бъдат разрешени, но за хора до 27 години. Всички мерки, които удължаваме, остават в сила до 15 март. Вечерният час ще действа до 5:30 сутрин. На 8 март или седмица преди това ще дадем нова пресконференция, за да обявим нашите решения за периода след 15 март. Накрая информация за някои ограничения по пътищата у нас. От днес до 22 март движението между 35-я и 29-я километър на автомагистрала Струма в област Перник ще се осъществява двупосочно в платното за кулата заради обрушване на ската. При 32-я километър ще бъде ограничено преминаването в платното за София. Скоростта е ограничена на 50 км в час. До 4 март шофьорите да карат с повишено внимание по северната скоростна тангента. Заради частични ремонтни дейности по настилката трафикът ще се осъществява поетапно в една лента, като днес и утре от 8 часа до 17, а в платното за Ботевград от 9 до 12 км, а в петък в платното в посока село Мрамор от 14 до 12 км. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение.